Бежичната машинка за подстригване Бауран е изключително подходяща за всеки, който иска сам да се грижи за красотата на своя домашен любимец. Машинката разполага с пет настройки на скоростта. Може да я използвате до час и половина напълно безжично благодарение на вградената акумулаторна батерия. Най-големият плюс на машинката за домашни любимци е ниското ниво на шум, за да не дразните чувствителните кучешки ушички.